На всеки правилен отговор ти давам 10 евро. Сега вземам пари. Готов ли си? Готов си. Така, 3 неща, които правиш сутрин. Събуждам се, отивам до тоалетна, мия си зъбите. Добре. Заповядай. 3 неща, които не искаш да чуеш от бившата. Здрасти, пак съм аз. Идвам си. Добре, приемам. 3 неща, които не стават за ядене. Као, дърво... Ми съжалявам. Добре, продължаваме. 3 неща, които да купиш за рождения ден на половинката си. Цветя, торта, бижу. Добре, айде, добре. 3 имена, които са гадни. Иван, Мария, Георги. Добре, добре, дано да няма сърдити, така. 3 животни, които можеш да победиш в битка на живот и смърт. Хамстер, гълъб, котка. Бурките котенца. 3 места, на които не искаш да си сам. Не искам. На рожден ден на... Ми съжалявам. Ще бъдеш сам. 3 животни, които започват с буквата Б. Бухал. Това е. Не получихме всички пари, но